голямото хранене на устата! Следва Александър Маринков. Къде си, бе, човек? Искам да се извиня, между другото, за това, че преди малко казах, че е действен, защото всички знаеме, че той е гей. Интересен факт за него ще кажа също, той никога не пие горещ чай. Никога не пие горещ чай, за да не попари нечи и хуй. Вашите аплодисменти за Александър Маринков! Аплодисменти за Мира Симеонов, дами и господа. Моля ви, за нашия водещ. За някой, който е прекарал толкова много време на сцена, Миро е постигнал изненадващо малко. Но вие сте дошли да гледате 12 човека, които не познавате, да се подиграват на човек, който не харесвате. Малко извратено. Ма нищо, почвам ги. Венсан от група Нема какво не е тук тази вечер. Разбрах, че е страдал от жестоки болки в гърба и кръста от носене на групата в продължение на 10 години. Жорони започна страхотно и Жорони е много странен прякор. Звучи ми като модел на източноевропейски автомобил. И си представям мотото на рекламата за автомобила. Когато искате да стигнете бързо до дискотеката, без да счупите бурканите, Лада Жорони. Калин от Нема какво е тук тази вечер, само защото има нужда някой да го закара до тях. Дими! Българинът върнат се от Канада. Дими, единственото нещо по-дълго от пътуване ти от Канада до България са паузите между шегите ти. Димитър Иванов, капитана, този с куклата. Той е доказателство, че можеш да напреднеш в бизнеса, стига да си мушнеш ръката в нечий задник. Прекарва си повече време в куклата, отколкото в жена си. Толкова си се страснал с тая кукла, че вместо ти да получаваш ерекция, на бай Тъню му изтръпва едната ръка. О, Теню Гогов. Или още познат като... Кой? Теню, продължай да работиш върху това, което ти е на сърцето. Вярвам, че един ден ще стигнеш далеч и се надявам да си останеш там. Драго Симеонов, той е един от тези медийни образи, които трудно могат да бъдат описани с една дума. Затова ще използвам две. Не, мерси. Драго, изглеждаш като човек, който пръв заговаря таксиметровите шофьори. Питат ме, има ли добри жени стендъп комедианти в България? Има, разбира се. За жалост не успяхме да поканим нито една тази вечер. Но затова пък с нас е Моника Найденова, дами и господа. Сега би било клиширано да говоря за големината на гърдите и не искам да падам толкова ниско. Но знаете ли кое друго е паднало ниско? Нивото на тази шега. Продължаваме. Тео Чепилов. Олеле майко. За всички жени, които са правили секс с Тео Чепилов, ще кажа само едно. Съжалявам. Чепилов прилича на Нео от Матрицата, ако Нео беше глътнал и двете хапчета. Братле, приличаш на близалка, изпусната на пода на фризьорски салон. Георги Кичуков, време е за Георги. Изобщо не му върви с жените на Георги. Толкова е зле положението, че всеки път му казват, нека си останем само познати. Не казвам, че яде много, но когато пазарува в Лидъл, му отварят втора каса. Той е единственият, който яде Орео бисквитка, като първо я отчупи и намаже бялото с лютеница. Иван Динев устата. Тук сме. Остата е артист, за който каквото и да я кажем, ще е малко. Като репертуарът му.
Не, така е. Първият път, когато влязох в Уикипедия да разбера малко повече за него, родом откъде е, с какво се занимава. По творчество пишеше, няма налична информация, искате ли да добавите нещо? Професионалист, целеустремен, авторитетен, упорит, са само част от думите присъстващи в кръстосовицата на 55-то издание на Рис печели, Рис губи. Просто любопитен факт иска да ви го споделя. Потомък е на славен род, а неговият прапрадядо Енио Очаков е човекът, който постави основите на новото село Трояново в края на 19 век. Благодарен, да. Благодаря. Това е част от историята. Благодарение на творчеството си, остата е продължил традицията на рода си да промотира селенията в България. Прякорът остата идва от това, че той се целувал добре. Аз не останах очарован. Използва много език. Мои приятели ме питаха, ама остата от кога се занимава с комедия? Викам, не сте ли му гледали музикалните видеоклипове? Време уно. Преди време сме с остата на НДК и две млади момчета дойдоха да му поискат автограф. И ги чух на тръгване. Евгений Минчев много е надебелял. Не казвам, че устата е напълнял много, но последният път, когато се хвърли в реката на Йорданов ден, намерили кръста на брега. Шегата на страна, евала за смелостта да направиш това събитие. Устата и си страхотен професионалист, паметен човек, верен приятел. Знаеш, не останаха много такива. Благодаря ти за поканата. Ох, какво ви кажа, бати гея.